Всичко започва от една обикновена бутилка, от една кутия, кофичка от кисело мляко. Събрани и изхвърлени разделно, те могат да се превърнат в безброй полезни неща от ежедневието. Могат да пестят енергия, вода и да опазват природата. Нужно е малко усилие. Уважаеми госпожи и господа, съграждани, живущи на територията на община Хасково, а може би към всички българи се обръщам, че разделното събиране е това доказателство, което всеки дава своето уважение към природата и към това, което го заобикаля като жизнена среда. Ние изпълним ли поверията да събираме всичко това, което изхвърляме разделно, наистина ще докажем, че това е необходимо за запазване на природата, за запазване на чистотата и най-вече да може нашите деца да видят, че ние се стараем онова, което живеем, онова, което ни заобикаля, да запазиме за тях в бъдещето. И нека това като начинание да го развиваме, да го усъвършенстваме и да помагаме на всички тези организации, които се стремят разделно да събират отпадъците и да ги оползотворяват, за да могат да се получат съответни икономии, дай Боже, във всички направления на икономиката. Събирай разделно в трицветните контейнери на Екопак.